става, бе, мен? Добър ден! Добър ден! Какво правите, бе, господине? Нищо. Стойте да мръднем стойките. Помислих това за чукове. Мога и да съм бил някой по пътя, не се знае. Така, дойдохме. Този път сменяме малко локацията, понеже обичайната локация е малко тъмно и няма как да снимам. И затова сменяме малко локацията. Ще видим как е там, понеже и там имам чувство, че ще е малко тъмничко. Теби фокуса. Да, и това е идейно. Как ти де? Отиваме, ще тренираме. Какво ще тренираме? Всичко, Какво дойде. И ще видим направо там. Отново, промяна в плана. Решихме, че ще се махнем от там, където щяхме да ходим, от площадката, понеже много причини. Също така не беше изобщо добре осветено, въпреки че си мислехме, че и сега ще ходим в някакъв гаража на Гамбата. Паркинга иначе, стига, бе. Паркинга, добре, как ти бе? Да, паркинга и ще тренираме там, имаме стойки, имаме всичко. Ще видим какво ще стане. Аз мисля, че ще е окей. В крайна сметка, мислехме да тренираме динамика, аз мисля да тренираме динамика, но сега оказа се, че няма как да се случи, защото е много, не знам, вайба. Той казва вайба, аз казвам... Нямаше настроение за динамика, бе, човек. Нямаше настроение просто, това е проблема. Като няма настроение за динамика, мен умряло ми е, не мога да се въртим. Така е. Така че сега ще ходим и ще си тренираме статика, няма проблем. Какво прави на втора? Не става. Нямам газ. Нищо, няма газ. Добре. Свържи газта. Няма газ, ама иначе виж ли емблемата отпред? Тихо. Осмака трябва някакси да го подхранваме този осмак. Ама емблемата отпред, какво говори? Че имаш пари. Изведнъж. Не, това не го гледай. Лъже. Излагах ви. Не сме в гаража, ами в паркинга. Това е тренировъчната площадка за днес, за сега. Гамбата отиде до тях да си вземе стойките. Имаме още едни стойки, но той да вземе големите стойки за везна. И ще тренираме тук. Да. Много сладко местенце. Той каза, че е тренирал тук, има клипове. Ако намеря, ще покажа някой клип негов, да видите как изглежда и да се потопите малко в прекрасната обстановка. Загряваме. То всъщност ние май сме загряли. Може и да загреем пак и почваме. Дори не е забавно колко е. Някаква лека музика. Ой! Дай дръж. Това ти е. Закова го. Добре, бе. Бях залепено, бях много изгърбен. Снимахме клип за Instagram, който ще видите по-късно. Дойде и Тонката. Не се вижда. Ето го Тонката. Прави се, че не ме вижда, че снимам. И сега почваме с actual тренировката. Сега беше най-добрата част, която бяхме правили. Почваме директно с... добре. Почваме директно с Дарил Шит тренировката и това е. По 14 000 лева. Толкова. Гамба, кара ми се Мерцедес. Няма газ дори. Аз трябва хубаво заредя. Тръс. Добре, бе. Соли. Сега колко? Малък път. Това беше добре. Те са готови. Isn't it weird to think? Това е песента. Аз съм едно доказателство, че всички For the G са криви, брат.
Ще ми се усети. Няма се получи. Дай бе! Дай бе! Оп! По-напред. Дай. Още малко. Максимум ефорт. Ето го бе! Ти трябва да забършиш пак 15-12, брат. Добре бе, момче. Гамба, 2 години и половина го дига безспокойно. Бати, това беше 100% ефорт. Уху. Пак. Average масло, бати. Аз как съм се тупал в нас от това помежду другото. Признесеш, малко тръжни, натиснеш кое ми. Айде фула. Леле, какъв е мъж. Давай, бе. Той е силно момче, той ще го направи. Това изправяне на лапките беше интересно. Не, че разбирам. Аз съм референ от този спорт. Това ли беше? Атеш, майко, 2 пакетчета чай! За мощ! Ама тиш, майко, 2 пакетчета чай за мощ! Ау, стана реакция, помощ! Момчета, разставим руски. Добре бе! Колко преси правиш, бе? Прекали. Ехе. Нямаш топки за още една. Дай! Изпуснах се. Да сраси? Какво ще правиш, Масли? Добре, ще спасявам света. Добре, айде, момчета! Аз съм Батман. Признавам ти го. Аз съм Батман. Не. Лехе! Е така отпреди Давай, бе. и си реже ногти. Я, обясня. Чил. Так. Не падай върху Мерцедес. Той е толкова голям. Ако някой дойде да ми каже, Стара, но съм обслужване. Слабак. Какво ще правиш? Нищо. Айде се почувствам, да ми мога. Не мога, много ми е гадно. Мен ми е кеф, ама... Мен последния път... Така ме запава, включи се, направо бати лаките ще. Да, точно това. Стига това. Какъв си силен? Не дей! Не се виждаш, брат. няма значение. Его е фул. Не стана фул. То това беше по-притеснително. Леле, тази форма! Убий. Брат, тази форма беше перфектна, ти добре ли си? Да, беше уникална. Не, това си снимка, бе. Ще го извадим от контекст. Не? Абе, давай там нела, бе. Готови сме с тренировката. Тук сме с тонката из Отзадзе. Доволно, особено от мястото. Айде, тренировката не беше кой знае какво, обаче мястото беше топа. Снимахме видео и за Instagram. Най-вероятно ще направим колаборация. Да. Ще направим колаборация. Ще го видите. Оставам линкче в описанието, в което мога да видите Instagram-а моя и на Гамбата. Лайк, subscribe.